Радвам се, че има толкова хора и отразяват това хубаво събитие. Щастливи сме ние с Марто, че сме тук да наградим младите футболисти, тъй като всички знаем, те са бъдещето на футбола и се надявам тези момчета, тези деца, които награждаваме, да станат ни наистина добри футболисти, да слушат родителите си най-вече. Само така ще успеят. Мисля, че ние двама сме го правили и затова сме на това ниво, което сме в момента. И най-важното е да бъдете живи и здрави, да следвате пътя си, да следвате мечтите, да вярвате в тях и някой ден те ще се осъществят. Добър ден и от мен. Той Митко всичко каза, наистина това е радостно, което в момента се случва. Да поздравим тези малки деца и се надявам един ден те да станат, как се казва, по-големи звезди от нас. Наистина сега им предстои най-тежкото и най-трудно, трябва да разберат. Много труд, много лишения. Надявам това да го разберат и да поздравим и тези хора, които наистина са помогнали това събитие да се случи днес, тъй като наистина това е за децата е нещо незабравимо и може би някой от тях тази нощ няма да спят. Сигурен съм в това. Град Благоевград, треньор Бисер Златински. Борислав Найденов, основно училище Георги Бенковски, град Пазарджик, треньор Петър Ковачев. Димитър Барбатов и Мартин Петров. В следващите минути вижте церемонията, както и това, което ще... Футболисти. Добре дошли на тържеството по повод награждаването на най-добрите млади футболисти от турнирите на националната програма Децата и футболът за 2007 година. Я съберете отпред. Отсам минете. Отсам.